Андреев, основател на фондацията Павел Андреев. Здравейте и добре дошли. Честито Рождество. Здравейте, благодаря и на вас. Поканихме ви, за да си говорим за това каква е тенденцията, каква е посоката по отношение на дарителството. Сякаш се отключи това в нас през последните години доста активно. През самата фондация Павел Андреев се провеждат и социални кампании, и медицински кампании. Каква е вашата равносметка? Понякога аз лично се разгневявам, че говорим за дарителството активно в медиите само на такива празнични дни, което не е лошо, но е хубаво може би да го правим и извън тези празнични дни. Медицинските каузи и социалните каузи имат нужда от подкрепяне и преди Коледа, и след Коледа, така че е добре да се говори по всяко време на годината. Бих казал, че през последните години или от когато аз следя нещата, което е минимум 5 години, наблюдавам повишаване на даренията и като брой, и като стойност, и като компании, и физически лица. Така че това е много добра индикация. Много е важна тази равносметка, затова ви и поканихме, защото много често казваме онова клише, доброто е заразно. Числата, с които вие и днес сте в студиото при нас, равносметката в числа, отговаря ли наистина на това, което аз нарекох клише? Може ли да излезе от клишето вече този израз, че доброто е заразно, че сме станали по-състрадателни един към друг? Аз смятам, че българите и не само българите са състрадателни, просто трябва да им се даде възможността да го правят това нещо. И считам, че през моя пример, моята фондация, която съм направил, давам правилния пример и се надявам аз да заразя хората да го правят. Имате ли такова удовлетворение като обратна връзка? Пак споменавам числата и ще помоля тук колегите вече да покажат графиката, защото вие ни дадохте две числа, които показват в действителност с последната година как е преминала с оглед на кампаниите и дарените средства. Социални кампании 200 000 лева, 13 милиона лева медицински кампании. Всъщност медицинските кампании са онези кампании, при които всеки един от нас, който пожелая, разбира се, дарява средства за лечението на болно дете, болен възраст, няма значение. Точно така. Определено... Забравих въпроса. Не, няма проблем. Питам ви, доколко равносметката отговаря на вашата удовлетвореност? Определено моята удовлетвореност е много голяма, защото за тези 13 милиона, които виждате, от една страна стоят огромен брой дарители, при мен са предимно физически лица и по-малко компании, които подкрепят хората в нужда, а от другата страна стоят стотици кампании на точно хора в тежко здравословно състояние и те стартират своя курс на лечение в чужбина и също част от тях се връщат излекуване, което е крайната цел всъщност на това, което аз правя. Разбира се, дай Боже, повече такива новини с щастлив край. Исках да ви попитам за това колко са като ориентировъчно число тези физически дарители, които споменахте, защото това ще бъде много показателно. Стотици хиляди на годишна база. Стотици хиляди. Да. До момента за две години и половина, от когато съществува организацията, са 315 хиляди уникални дарения, но за тази година са около 200 хиляди. Знаете колко често се говори за измами, за това как да проверим дали една кампания за спасяване на човешки живот наистина отговаря на реалността. Според описаното в социалните медии изключително много се шерват истории на хора, които имат нужда от помощ. Имате ли вие конкретен съвет, ако щете, към хората, които ни гледат, които са състрадателни, искат да помогнат? Може би е хубаво да проверяват предварително информацията. Сега не мога да твърдя колко често се случва измамна информация да се тиражира толкова активно в социалните медии. Надявам се да е много минимизиран този процент, за който аз говоря. И който като журналисти се е случвал да отразявам. Всъщност, от както нова телевизия ми подари ръка и назад съм говорил за тези измами, всъщност те значително намаляха. Въпреки това, те няма да изчезнат никога. Нито в България, нито в чужбина са изчезнали. Винаги ще ги има. Затова трябва да се... Дарителят трябва да бъде особено мнителен към всяка една кампания. Винаги, ако става въпрос конкретно за лечение, а това той може да си го отнесе и към немедицинските каузи, да. Там също могат да се търсят белези.
винаги да търси медицинска документация. Това е повече от задължително, да търси социалното доказателство, че тази кампания е реална, т.е. да открие профила на бенефициента на кампанията, на неговите близки. Това е истинското доказателство. Разбира се, когато прави дарение в сметка и ако има твърдение, че тази сметка е дарителска сметка, единственият начин една сметка да се докаже, че е дарителска, е с това да се покаже договор за открита дарителска сметка. В случаите, когато дарява в лична сметка, да бъде наясно, че основанието дарение за лечение по никакъв начин не обвързва и не задължава човека да похарчи парите точно за лечение, като не навявам мисълта, че може да има измама, а искам дарителя да бъде наясно какво прави, т.е. той да направи своя информиран избор. Също може да изчака медиите да отразят кампанията или тя да се появи при мен в платформата. Това са вече 100% сигурни белези, че тази кампания е реална, защото ние говорим по телефона с тези хора, събираме им нужните документи на изхода, когато превеждаме парите, те се превеждат на 95% директно в болници, което е 100% сигурност за даренията. Така че това са основните неща, които трябва да съблюдава и хората, които даряват по немедицински каузи, трябва да търсят сходни белези и при тези кампании, защото там също могат да бъдат подведени. В последните минути от нашия разговор много ми се иска да ми отговорите на въпроса защо на един млад човек като вас му е необходимо и къде е поривато, къде е началото за вас, какъв е мотива да правите нещо подобно. Защото това е една платформа, образно казано фондацията Павел Андреев, на която платформа, на който сайт можем да видим десетки, вероятно стотици сигурно, нямам представа, истории на хора, които имат нужда от помощ, които боледуват, имат нужда от средства, за да бъдат живи, за да продължат живота си, за да бъдат със семейството си. Защо го правите? Как започна всичко за вас? Отговора на въпроса се крие всъщност във въпроса. Да. Това е варианта да спасиш човешки живот. Съжалявам, ако е риторичен, но... Не е риторичен, все пак за хората... Но не всички се захващат с такава дейност. Дейността е изключително трудна, натоварваща психически, изисква доста сериозен гръб, имам предвид от хора, които да могат да работят това нещо и да издържат на стреса и на натоварването. Няма да коментираме на нас какво ни косва. Всъщност трябва да се коментира само крайния резултат, който е стимула да се прави това нещо, а именно да се върне човек излекуван. Аз мога изключително много примери да дам и за деца, и за възрастни, които са се върнали. Всъщност това е удовлетворението. Ние организираме кампания днес, но резултата е след година или година и половина идва със значително закъснение при нас, но всъщност това е момента, когато сме изключително радостни и тъй като предимно жени работят при мен, те буквално плачат от щастие. И има защо, защото ти си бил част от спасяването на живота на някого. Да, ние не сме лекарите, но всъщност лечението на този човек и неговото спасяване минава през финансовата страна на нещата, която е, без нея просто няма как. Ние сме били част от тази верига. Заслугата е, разбира се, на лекарите, но сме били все пак там. И още нещо, защото, навярно, ще се породят и такива въпроси, и когато се водят такива разговори, тези въпроси съществуват. За финансирането, за вашата дейност, всъщност как вие се финансирате, за да няма някакви задни мисли от страна на хората, които наблюдават дейността ви. Знаете това колко важно и колко ключово е за създаването наистина на онова доверие, за това хората да даряват и да използват платформи като вашата? Страхотен въпрос, благодаря за него. Бих искал да кажа, че за да се разработва такава платформа професионално и нямам предвид само софтуера, който е изключително скъп да се изгради, а по-скоро да се изгради екипа, който професионално, ежедневно да организира тези кампании, да фондонабира и да се опитваме да правим това, което аз поставям като визия, да не остава човек без лечение. Всъщност това нещо изисква финансиране. Нашия вариант за финансиране е по следния начин. Хората правят дарение в определен размер за кампанията и над това дарение, опционално, т.е. ако искат, могат да ни подкрепят в стойност, която искат. Например, искат да дарят 100 лева за кампанията и да кажем 10% за платформата, това са 10 лева. Ако искат 0, слагат 0 и просто парите отиват при бенефициента,
но с ясното съзнание, че те се харчат съгласно нашите правила, които са, така бих казал, добре разработени и строги, за да може да гарантираме, че тези 100 лева, който ми се обади, винаги мога да кажа парите му в коя болница са преведени. Къде са похарчени? Точно така. Да. До стотинката, буквално. Буквално до стотинката. Буквално и реално до стотинката мога да кажа. И всичко това може да бъде и прочетено като правила, вероятно, на самия сайт. На Разбира се, всичко е обявено, ясно. Важни са тези въпроси. Аз, да, честно казвам, ми е даже малко неудобно да ги задавам от гледна точка на съдбите, които съм срещала като разкази, призиви за помощ на сайта, защото трябва да има и такива платформи. Всъщност, вие с този въпрос правите услуга и на мен, и на дарителската общност, и на бъдещите дарители, защото те трябва да знаят това нещо, как се финансира. Така, за да няма съмнение. Аз не знаех, че ми зададе този въпрос, но съм благодарен, защото да е много важен. И за да се продължи да се дарява. Абсолютно. С пълно Абсолютно. Ясно доверие за това къде отиват средствата на дарителя и че ще отидат именно за предназначението, спасяването на човешки живот. Много ви благодаря за това гостуване, за отделеното време точно на днешния празничен ефир. И пак казвам, ще говорим за такива кампании, не само по празници, защото в крайна сметка трябва да сме добри и да си помагаме и да бъдем състрадателни, да бъдем дарители, не само по празниците. В заключение ще кажа, че хората, които са при мен в платформата, имат нужда от лечение, а имат нужда от средства и преди празниците, и след Точно празниците. Така че да. Ще бъда благодарен винаги, когато мога да напомня за тази платформа, защото голяма част от хората, които имат нужда в България за лечение, са дошли при нас. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Светли празници още веднъж и здраве на вас, на вашите близки. Здрава да е годината за всички вас, уважаеми зрители. Продължаваме.